особено съм щастлив в този хубав юнски ден да връча първата награда от нашата нова инициатива Фасада на сезона, където гласуването стана в веб страницата Фасада на годината. В първия сезон на Фасада на сезона гласуваха 1082 посетители на сайта, като с абсолютно мнозинство, с 418 гласа, спечели сградата, която е зад мене. Това е многофункционална жилищна сграда, на която проектант, изпълнител и заявител, инвеститор е Artex Engineering. Благодарим много на организаторите на конкурса. Благодарим на всички гласували за оказаната чест. Ние сме особено щастливи да работим с такъв партньор като Баумит. С вашето ръководство и с вашите вещи специалисти ни е такова удоволствие и такава лекота всеки ден да контактуваме и да работим и се надяваме, че десетки години занапред, както вашата голяма компания се разраства, така и ние ще се разрастваме с помощта на нашите особено стабилни партньори от Баумит. Благодаря ви! Аз съм особено щастлив да връча почетния куп на архитект Мирянов и на неговите колеги. Честит